Уйола, действайки като защитник. Рон Влар, великолепно. Бакуна! Страхотен изстрел, великолепен гол. 68 минута. По-добрата игра на Астън Вила след почивката дава резултат. Радости за Тим Шерут. Днес все още като най-елитният зрител подкрепяш Астън Вила, от утре менеджер на клуба. В единствения си матч като менеджер на клуба обаче Скот Маршал има 20 на минути, в които би могъл, ако отбора му съхрани преднината, след тях да се поздрави като победител. Ключовото в случая бе чудесния прочет върху играта от страна на Рон Влар. Страхотна класа, демонстрирана от холандеца, оттам великолепна техника на Бакуна. Може би в целия матч най-опасният играч на Астън Вила с пробивите, с центрирането си, играйки и на двата фланга бе Бакуна, и накрая той успява да постигне и гола. Няма спор, Найджел Пиърсън пое риск, отказвайки се от утре дефанзивния си подход да играе с петима защитници. Извади един да демонстрира качествата си. Бентеке. Скот Синклер. Възможно ли е да довърши съперника? Да, това е гол. Много неприятна грешка от страна на Марк Шварцер. В интерес на истината, Скот Синклер не успя да стреля наистина добре, но това се оказва достатъчно. Той вкарва първия си гол за Астън Вила и това може би наистина осигурява прогреса в състезанието на отбора от Бирмингам. Отново отлична работа от страна на Кристиан Бентеке. В интерес на истината и Морган не успя да играе добре, опитвайки да спре полета на топката. С лош, разочароващ изстрел от страна на Скот Синклер. Марк Шварцер обаче не успя да се справи и 2-0 за Астън Вила. Шлуп. Крамарич връща интригата в двубоя. Страхотен изстрел с глава. Може би все пак има достатъчно време, защото в мига, в който гола падна, видяхме и часовника горе, който изписа, че са добавени 4 минути към редовното време на срещата. Андрей Крамарич разписва се във втора поредна среща. Първият път, в който Джеф Шлуп бе допуснат от Алан Хътън да се доближи до линията на вратата и да центрира от такава позиция. Това бе великолепно центриране към близката града и там страхотна игра с глава от страна на Андрей Крамарич.